знаете ли каква е цената на този апартамент? Или по-точно предполагате ли? Ще я кажа накрая в видеото. Иначе апартаментът се намира на улица Сан Стефано, в почти идеалния център на град Плевен, точно до ВиК-то. Апартамента е над 120 квадратни метра. Имате изглед на юг, на север. Апартаментът е напълно обзаведен. Включително има доста интересни осветителни тела, мека мебел, тераса, хубава ПВЦ дограма. Гледката е директно към центъра, много близко. Просто излизате и директно сте на площада, имате климатици, имате ТЕЦ, имате хубава подова настилка. Както казах, е изцяло обзаведен апартамента, баня и туалетна са отделно, голям хладилник, в който да си съхранявате продуктите от магазин Life и напълно оборудвана кухня. Ако се интересувате от този апартамент, обадете ни се и ще организираме оглед. А иначе цената е точно 158 000 евро. Много или малко? Къде са поставили тази колона? Напишете долу в коментарите как ви се струва като цена. Успех!